Значи, интересното е, че нещата оставени сами на себе си, вървят към увеличаване на ентропия. Нарастване на ентропия. Казахте, две тела с различни температури, допреме ги за една температура, сумарната ентропия на системата нараства. Това говори, че естествено е да се умлява. Свръхестествено е да си жив. Това, че нас не има тук сега и си говорим, означава, че има друга сила, която от хаоса прави организираните форми, иначе нас нямаше да ни има. Просто нямаше да ни има. От формите, които познаваме на земното крило, човек е най-високо организиран. Това не означава, че е най-разумен и най-добродетелен. В лагер имаше и недобродетелни хора. Така. Так. Значи, има една вселенска сила на изравняването на нещата. На нарастването на хаос. Даже има една идея за топлинна смърт на Вселената. Когато в цялата Вселена всички се равни една и съща температура, и това се нарича, и това вече няма да тече вече от горещо към студено, няма двигател. Има една теорема на Карно. Че капелето на топлинния двигател на Карно е толкова по-голямо, колкото по-висока температурата на нагревателя, толкова по-малко, колкото по-ниска температурата на охладителя. Да има капеле 100%, трябва или охладителя да има температура абсолютна нула, или нагревателя да има температура безкрайност. Едно другото невъзможно. Така. Но, когато всички се изравни, значи капеле нула. Това е край на света. Изравняването на нещата. Та смърт, сатана и ентропия са различни имена на една и съща вселенска сила. Обратно. Антиентропия, Бог, любов и живот са синоними на една и съща вселенска сила, която от хаоса прави организираните форми. Когато един човек тръгне